Здравейте, аз съм Илия. Днес ще покажа един малко нестандартен влог, един клип за тези, които обичат да ходят на планина и на палатка и на къмпинг, как да се спасат от досадните мухи, комари и всякакви насекоми. За целта ще трябва да си изкопаете една така дупка. Аз съм се подготвил предварително, защото времето напредва, нямаме хубава светлина. Затова ще го направя сега по-набързо. Трябва ви една дупка, около 30 см дълбока. Както виждате, 40-50 на 30 широко не се измери, дълбоко 30 см. В принцип трябва да използвате по-малки пръчки, но аз нямах и времето напредва, както казах. И сега ще ги наредя така. Те също са много дебели и са сухи. Няма значение. Трябва да се получи. След като направите тази решетка, идва самата същинската част на нещо. Трябват ви листа, зелени листа. По принцип е по-хубаво да са широки, от някои дърво с широки листа. Но тук наблизо нямаше широки листа, затова съм взел малки листа и ги нареждам отгоре. Освен листа, може да ползвате някаква зелена трева. Би трябвало по-хубаво ще се получи, ако я вплетете в самата решетка отдолу, но и така става. И съм взел още листа. Това са листа от лешник. И внимавате да не са ви много малки листа, защото ако духа вятър ще ги издуха. Сега е малко така доста набързо направен самия клип. Добре, това няма го говоря, ще го замаскираме. Трябва да се внимава да не се падне в него. И същинската част е, когато си готвите и мазнината, която прилича насекомите, вместо да я изхвърлите просто така някъде, където ще си остане и ще замърси почвата, но ще продължи да привлича насекоми. Смесвате с малко вода, изливате водата върху това нещо. Така водата ще се процеди надолу и ще попие в почвата, а мазнината ще остане по зелените листа. След това мога да изгорите листата или пък да си ги оставите, като предварително сте го направили по-надалеч от вашия къмпинг, за да отиват досадните насекоми към това място, а не към вашата палатка или каравана или каквото и да било. Аз съм Илия, това беше моето приспособление, как да се справите с досадните мухи, докато сте в планината, досадните насекоми. Аз ще правя още такива клипове, освен на социалните ми, такива практични, интересни, забавни, просто за развлечение. Долу в описанието ще намерите линкове за да се абонирате за моя канал в YouTube и за линкове към страниците ми в социалните мрежи. Благодаря ви за вниманието, най-важно да кажа, и живи и здрави!